И добро утро, пътешественици! Отново сме на път. Както виждате в заглавието на клипа, днес ще ходим на матч на Сантияго Бернабео. Надявам се да е яко, надявам се да видим някакви легенди, както на Реал, така и на Челси. Така че гледайте какво става днеска. И здравейте, пътешественици! Нов ден, последен в Мадрид. Исках само да уточня тия хора зад мене. Тия хора може ги видите навсякъде. Хора се слагат на едно плаче всякакви неща. Примерно очила, чанти, тениски, които повънта са крадени 100%. И като дойдат полицаите, имат едно въженце, хваща въжето, дърпа го и реално става сакче. И си ходи с тях и примерно пак чака някъде да ги постели, колкото да ги предложи, и с някакви супер далавери. Почте говорите се за някаква цена, примерно от 10 евро и изведнъж ще го дава за 2 или нещо такова. Така че от тях може да си купите някакви неща, които ще са 100% фалшиви, но за много ниска цена. И здравейте, пътешественици! Намираме се на плажа Децибела, което е плазата, реално ето е целият площад. Може да се качите и да пиете кафе на панорамата с панорамна гледка към целия Мадрид, което е готино. Всъщност, сега ще го покажа отгоре. Галерия и старинни и артефакти, които може също да видите. Заслужава се да дойдете до тук. Мисля, че входа е към 6 евро. Няма вход да се качите на кафетерията и на Exhibition Desk, т.е. има две неща. Едното е да видите само гледката отгоре, а другото е просто да сте в ресторанта и да пиете кафе там. Това се намира отново в центъра. Сега ще се пуснем по улиците на Мадрид отново, да вземем сувенирчета и след това се запътваме към стадиона, както знаете от заглавието на клипа. Интересното нещо, както от предните клипове, ако не сте гледали, тук някъде може да натиснете, просто нощният живот започва супер късно и дните са супер дълги и не е нужно да ставате в 8-9 часа за да правите някакви турове, просто защото има супер много време. Примерно, това го следим в момента през юни, ставаме към 10-11 часа и чак 11 часа вечерта се стъмнява. Ако имате 12 часа да видите целия център и всички забележителности, което е супер много време. Ако планувате трип в Испания и Мадрид е част от него, би го препоръчал да се вземете максимум 2 дни, но не повече, тъй като буквално няма какво да се види в самия Мадрид. Има неща извън Мадрид, така че това са топ нещата, които може да видите във всички наши клипове до сега. И това е общото обзор на Мадрид.
кратък шопинг преди стадиона. Влязахме в магазин Манго и цените между другото са супер добре. Дънките струват колко бяха? 15 евро. Риза по 15 евро, тениска 15 евро реално. И да, супер се заслужава. Така че ако идвате на шопинг, то със сигурност Мадрид е една от дестинациите, които трябва да посетите. И най-накрая сме на стадиона, дами и господа. Облечени както трябва. Дидо е фен на Манчестър, така че не очаквайте и той да се екип на Челси, може би никога през живота му няма да е. Сега хапваме, намираме се и това стадиона. Ще ви покажем как са нещата в сторове и така нататък. Надявам се да видим тенското на Азар. Между другото, този ресторант има супер вкусна храна. Сега ще ви как се казва, Тони Романс, но като цяло няма... Да, Сашо Роман. Няма испанска бира, което ме очудва. Между другото, картоф пълен с кашкавал. Интересно. Хапваме и отиваме на стадиона. Така че гледайте. И вече сме на стадиона, дами и господа. Пряко включване. Много хора има. Ние сме на гейт 3, което трябва да е от другата страна. Y ето го нашия гейт. Están esta tarde aquí pisando el césped, aquí los tenemos del Estadio Santiago Bernabéu. Han participado 132 equipos en representación de 78 peñas madridistas. Hay que destacar la importancia. Wow.
Шевченко! Че е безпът да вкараме гол! Предшественици, като цял матч свърша 5-4, беше много интересно. Най-интересното е, че имаше футболисти, които никога не съм си представил, че ще видя. И макар и възрастни, пак реално съм ги видял как играят. Така че все още са отмята това, че съм ги видял как играят. Макар и 10 години по-късно. Какво ще кажеш за матча, момче? Как е? Типичен фен на Ман Юнайтед, паднах. И иначе атмосферата на Сантьяго Бернабеу е много яко. Супер голям стадион, такива на етажи и със сигурност ще е яко да се посети, примерно Ел Класико или нещо такова, така че ви препоръчвам със сигурност, ако имате възможност и сте фенове, дори да не сте фенове на футбола, да дойдете, понеже атмосферата е уникална. Come on, Chelsea! Мадридската бира се казва Махол, барселонската се казва Естрела, ако не знаете. Между другото, Махол ми е малко по-тежка, отколкото Естрелата и е малко по-добра за мен. Така че, ако сте пили и двете бири, оставете коментар да кажете реално дали ви харесва повече Естрела или повече Махол. Сега си поръчахме ето това за това нещо, което е типично испанско ястие и е пълно с месо. Много е добро, много е добро. Сега ще ви напиша или ще покажа снимка как се казва. Със сигурност се поръча такова нещо, типично испанско и според мен наяжда супер много, а струва 9 евро, така че просто няма какво да кажа. И така, хапваме и може би това ще е за днескашния ден, но да видим. Това беше, дами и господа, за днескашния ден. Като цяло беше много яко. Надявам се на вас да ви е харесал, както потретих вече в този клип. И беше наистина голямо преживяване. Сантьяго Бернабеу, много як стадион. Както видяхте и преди това плазата, има много плази. Тая реално беше една от най-добрите. Като цяло всички големи плази са на една огромна улица, като булевард, като Шанзелизе. Така че по тази улица може да намерите много различни неща. Не успяхме да видим как се казваше тази госба, която показах, но реално е... Знаеш как се казваше това, дето го ядахме сега? Предишно оставиш. Не помня. Кълцано сос. Да, кълцано
Къца на мисъл с наход. Също така имам много добри турове до Толедо от Мадрид, така че със сигурност няма да можем да го видим, понеже утре пътуваме. Поне един ден да отидете до Толедо и да разгледате града, понеже направихме ресърч, е супер яко, но нямахме време, както вече повторих. Така че това е една от дестинациите. Както виждате, Челси 5-4 свърши резултата, както ви споменах. Взех си някакви си гащи. Оп! Адидас. Ма не са на Реал Мадрид. Макар че супер много ми харесват нещата на Реал Мадрид. И да завършим клипа, ще ви покажа моята възглавница, т.е. нашите възглавници. Значи искам да ви споделя. Виждали ли сте възглавница по-голяма от леглото? Кой е така? Дарко. Здравей, Дарко. И така, се видим утре. Peace out. Чао, лека вечер.